Всички ние се радваме на цветята около нас и аз съм сигурна, че много от вас знаят как да полагат добри грижи за тях. Чуйте един библейски стих от Исаия в 61 глава. Защото както земята произвежда растенията си и както градина произраства посятото в нея, така Господ Яхова ще направи правдата и хвалата да поникнат пред всичките народи. Днес определено Бог ми напомня колко важно е хвалението, благодарността. То стои на равно място с правдата. Бог иска от нас не само да израстваме в правда и святост, но очаква от нас да израстваме и в своето хваление и в своята благодарност. Добрият градинар на нашите сърца копнее да види как тя избуява в живота ни и процъфтява, така както ние се радваме на пролетните цветя след дълга зима. Нека всеки ден да полагаме грижи за нашето израстване в благодарност и хвала към Бога, ден след ден.